Чакай. Здравейте, приятели! С вас е Поли от глупаците и обърнете камерите. Вили и Зори. Вили. Опа! Вени, извинете. Ние ще направим 7-секундно предизвикателство. 10 секундно! 10 секунден чалендж. 10 секунден челендж. Нека да започваме. Чакай! 1, 2, 2, 3, старт! Явно, че старт. 1. Защото бе? 2, 1, 2, 3, 4. Готова съм вече. Почваш след 3, 2, 1 старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да снимаме много съкъде батерията. Момченцето иска да се качи. Вчера не искаше да се снимаш с нас. Сега няма люка. Искаш, може да играеш с ябълчки. Знаеш, че Явор и Монито бяха. Няма да отиваме, няма да правим 10 секунди предизвикателство, ще правим простоти. Нали? Ще правим простоти, нали? Вени! Не съм наред. Показвахме простоти. Да, затова ще кажем чао, нали, Зори? Чао! Защо ми хвана ръката, мъжено? Чакай малко де. Чакай. Я снимай. Пусни. Дай ръчичка. Пусни я, Поли, пусни я. Не хващай. Не бе, махни си ръката, тя ще я хвани. Пусни, искам да видя как се развинти.